Здравейте от мен, Ели, и от астропсихонумерология с Ели. Днес ще си говорим за новолунието в Козирог, което се случва на 18 януари 26 година в 28 градус и 44 на знака. Като първо ще направя едно въведение с пълнолунието в Рак, което имахме на 3 януари, защото оста Рак Козирог е изключително важна и нещата там са взаимно свързани. И сега ние всъщност ще имаме по тази ос новолуние. Също така ще ме извините, но в повечето време ще чета, защото искам да ви кажа много неща. Не искам да изпусна абсолютно нищо, защото съм сигурна, че това ще ви бъде полезно. И така започвам. Пълнолунието в Рак, което имахме на 3 януари, ни донесе не какво да е, а кардинални промени в емоционален план и в семейен план. Чрез изява на собствените ни емоции и евентуално наранени чувства, ние заявихме какво искаме и какво не. Кое ни кара да се чувстваме добре или зле относно сферите, които обхваща знака. Това са дом, семейство, майка, майчинство, род, родина, минало и така нататък. Всички тези емоционални изблици се явяват всъщност лекарство за душата ни. Защото Луната, която е господар на знак Рак, е всъщност самата ни душа. Нека не забравяме, че тя е тази, която носи спомените от миналото. И точно заради тези спомени имахме шанс да получим някакъв вид изцеление. Ще ви дам малък пример за преживявания, които може да са били засегнати в живота ви по време на пълнолунието в Рак. Емоционални изблици за това кой какви ангажименти и отговорности носи в семейството. Какво не харесаме в поведението на единия да прави и така нататък. И всеки един от членовете на семейството ни. Ако жената, например, иска брак, готова е за такова нещо, мъжа обаче не. Разбира се, ще имаме скандали, които понякога, разбира се, предизвикват и край на отношенията. Същото и ако сме искали дете, дом и така нататък, всички тези неща, а другият не е бил готов за такъв тип крачка. Особено силни са сега нашите емоции, не за друго, защото Юпитер се намира в Рак. Макар че той там екзалтира, това не означава, че той не ни изважда извън комфортната ни зона, само и само за да се огледаме в това какво потискаме в себе си в тези отношения. Така, благодарение на тези емоции обаче, сега ще сме подбудени да преструктурираме и преподредим това, което не ни харесва. За всеки по-отделно знаем, че всичко е различно. И това се предопределя от дума, който пълнолунието в Рак подчерта в нашата карта. Или сега новолунието в Козирог ще определи. Осъзнаваме какво сме готови да преглътнем и какво не. От какво да се лишим и от какво не. С настоящото новолуние в Козирог ще стартират сега кардинални промени, но относно темите на знак Козирог. А това са престиж, авторитет, кариера, професионално израстване, шефски постове, големи отговорности, сериозни ангажименти, статус. Ще мислим как и какво да направим, за да развием своята кариера или да подпомогнем развитието си там. Ще структурираме своите приоритети и отговорности, така че те да ни накарат да се чувстваме добре и на мястото си. Независимо дали това ще е свързано с семейните ни отношенията, личностното ни или професионалното ни израстване, но също така и дали виждаме такова в държавата, в която живеем. Ще осъзнаваме собствения си авторитет и стабилността, която чувстваме, че сме изградили в рамките на последната година, благодарение на това какво е започнало 2025 на новолунието в Козирог. И не само това. Чрез натрупания опит от годините
ни до тук. Енергията на Козирога се свързва с зрелостта, дълготърпението и с това как да направим нещата перфектни на практика. Защото Козирогът е най-практичната земна зодия, която ни дава ясен стремеж и цели към израстване. Тук прилагаме на практика всички знания и мъдрост, придобити в знак Стрелец. Козирогът ни помага да постъпваме разумно и да поставяме стабилно основите си, които да ни държат здраво в бъдеще. Затова и носещите конструкции са много важни. Макар и да се случва бавно, монотонно и стъпка по стъпка, винаги ще ни доведе към успех. Нека не просто се стремим към власт, позиция, висок статус и авторитет, а най-вече чрез потенциала, който носим, да служим и за наше благо, и за благото на хората, с които ще се срещаме и работим в бъдеще. Само това ще ни накара да се чувстваме напълно удовлетворени. По време на новолунието имаме скупчване на няколко планети в едно, или така нареченият стелиум в астрологията, който е съвпад между тези планети. И те са в съвпад всичките, заедно с новолунието. В добри аспекти са с господаря на Козирога, Сатурн, който е в Риби, както и с Нептун, който е в Риби, но също така и с Уран в Телец, който е ретрограден. Марс, който е в съвпада, където е и Меркурий, и Луната, и Слънцето, екзалтира в знак Козирог, мили хора, което означава, че той ще донесе допълнително подпомагане на хубавите аспекти, които имаме. Всичко това отваря прекрасни възможности за нас, както носещи ни материални облаги, така и произлизащи от подновената ни от Уран ценностна система. Ще вмъкна това, че ми направи впечатление как последните няколко месеца ние все имаме новолуния в критични последни градуси на знаците 28-29. Това толкова явно показва колко теми от живота ни стартират по нов начин, но въпреки всичко с някакъв завършек. И така, на 20 декември 25 имахме новолуние в Стрелец в 28 градус и 25. На 20 ноември имахме новолуние в Скорпион на 28 градус и 12. На 21 октомври новолуние в Везни в 28 градус и 22. На 21 септември новолуние в Дева в 29 градус и 05, където е южния възел, който е кърмичен показател. И сега предстоят на 17 февруари 26 новолуние и затъмнение в 28 градус и 50 на знак Водолей. През март 26 на 19 новолуние в Риби в 28 градус и 27. И през април 26 на 17 новолуние в 27 градус и 29 на знак Овен. След това не са в толкова крайни градуси новолунията. Също така искам да кажа и кога сме имали такова новолуние за последно. То се е случило на 19 януари 2007 година в 28 градус и 41 на знака, така че преразгледайте си събитията от тогава. Също така искам да подчертая, че с днешното събитие, т.е. новолунието, затваряме страницата към 2006 година, която беше отворена месеци наред през 25 година. И сега обаче започваме да преживяваме събития от 2007 година, разбира се, по нов начин и с нови хора и обстоятелства. И в кратко заключение, идва нов период за връзките.
личните и деловите партньорства, но и за приятелствата, възраждане и на стари такива. Защото часове преди новолунието Венера ще влезе в Водолей, където в момента се намира и транзитния Плутон, с който ще направят съвпад. И също така още един важен факт трябва да отбележим. В първия градус във Водолея, където ще се намира Венера, през 2020 година трябва да си спомним, че имахме съвпад между Юпитер и Сатурн, така нареченият царски съвпад. Само това трябва да ни наведе на мисълта, че идват грандиозни промени за нас. И трябва да бъдем сигурни, че ако сме чисти по сърце и с чисти мисли, говорим за знак Водолей, доброто рязко ще влезе в живота ни. Благодаря ви, това беше.